Здравейте! Ценители на историята. Днес няма просто да видите монета. Ще държите в ръцете си последният спокоен момент на една велика империя. Това в ръцете ми е динарий на император Александър Север. Императорът, който се опитва да спаси Рим, но не успява. Погледнете внимателно. Отпред ИМП от император Александър, Пивс, АВГ, което е император Благочестив АВГ от Август. Младо лице, спокойно, почти идеализирано. Това е образ на владетел, който иска да вдъхва доверие, не страх. На реверса виждате Марс, богът на войната, и надпис PMTR PX римско 2 кос римско 3 PP. Това означава върховен жрец с трибунска власт за втори път, консул за трети път и баща на отечеството. Пълна власт, събрана в няколко букви. Но ето и парадоксът. Този император не управлява със сила. Той избира разум, дипломация, баланс. Когато се изправя срещу германските племена, той иска да преговаря, но армията му